защото то заваля дъжда и звъня на Георги и викам, ей той безпи никой няма да дойде в магазина, викам дай да тръгваме, защото той вика никъде да се отчи, защото вика не мога да изляза пред блока. Такава е дълбок, вика нека малко вика да се намали и ще дойде. И просто това нас спаси. Да. Ние вече като отидахме, това нещо става. В момента се случваше, ама други са били напред. Що карат всички толкова давно? Защото всичките сме с коли, няма сводки. И аз викам един път да стигнем на Аспаругово, защото във Варна навсякъде е така, нали? Викам един път да стигнем в Аспаругово, като стигнем до Аспаругово, минахме моста и край. Там. Да, точно. То от една страна е по-чисто. То виж от другата страна няма. А пази се, че там има една дупка. Там. Има то ясно. Виждаш Нали ли? толкова много? Той Виж явно, че как асфалтът канализацията Май, не е точно. Именно. Те канализациите му Просто никой не си взе толкова. Виж отгоре, виж Виж, ето е улицата какво дупката. са. просто на Никой не си взе грам полука от цялата история. Дайте не искаш да го кажа, Стефан. Ще го качате? Ти имаш ли пожил? Има. А Жори, това дето ни го пусна, ще се абонирам какво. Трябва да за снимки